За мен е удоволствие да поканя именно най-модерния мъж сред докторите и най-голем професионалист с най-отговорна професия сред трендсетерите. Панчо Димитриев. Три пъти за щастие. Съплетка. Благодаря ви. За трета поредна година държа тази статуетка. Мога да ви кажа, че чувството е неописуемо. Миналата година даже с Гери Никол се шегувахме, че даже и след моето пенсиониране тя ще е тук, да ме буда с инвалидна количка, да получавам стотата поредна награда. Искам да кажа огромна благодарност на Code Fashion TV. Вие показахте, че освен, че сте единствената и неповторима телевизия, нивото и класата не ви липсват. Благодаря за всички гласували. Какво означава трендсетър? Това означава да бъдете харесани заради вашия стил, а стилът е състояние на духът. Бъдете смели, бъдете безстрашни, нарушавайте правилата, както аз ги наруших тази вечер. И не се притеснявайте да покажете на светът красотата във всеки един аспект. В крайна сметка, модата е забавление и едно голямо удоволствие. Благодаря ви! Панчо Димитриев, трета поредна година трендсетър на годината. Здравей, поздравления! Кажи ми, след като си говорихме буквално преди броени минути, днес отново си с награда в ръцете си. Виждам, че си сменил и туалета. Кажи ми, как се чувстваш? Трета поредна година, това е неописуемо чувство, повярвайте ми. И това означава, че 3 години поред, и ако броим и тази пандемична година става 4, явно хората харесват това, което показвам. Аз ще продължавам напред, ще ви изненадвам и ще покажем колко може да бъдем дръзки в най-добрия смисъл на думата, колко може да бъдем смели и хора, нека да бъдем цветни, нека да бъдем безстрашни. Модата е едно забавление, нека да заболяваме.